Здравейте хора, аз съм Панайот и сега ще снимам клип на Майнкрафт. С Богу. Съседи, това е мангал тук. Не са нали, че се мангали хора? Има клип. Днес ще играя Майнкрафт на моя телефон. Той. Първия клип играх аз. Както споменах. Във втория клип ще играя той. В третия... В третия клип, ако има такъв, ще може да играе и заедно. Само да намеря тук някаква полянка. Само гледай да ми изгуби селото. Там има къща. Да после купай. Не знам къде купа. Търза Няма да. място за това. Окей. Няма място в това. В честния. Който да се... Ето не виждаш ли, че тук се събират. Виж колко много оправа. Под мен може да има лава. Под мен може да има да лава. За да се стои първо веднага. Ето скъпа. Ето скъпа. Ресто! Казах ти има наблизо лава. Не може да го вземеш. Не виждаш ли? Трябва да изпразниш. Ама виж, не можеш, нещо не може да се изпразни. О! Не. За Христа. Опа. А не можеш, дигай се. То заваля. Да се затвори. Попробуйте. Виж. Колко? Ако виж такива неща, ги взимай. Не. Камък. Ама ти имаш търсика с камък. Дай. Напъни тия ръчички, ето ви. Сам се Заключи загоре. заключих се. Напани, а те газеката напани. Айде стигнаха горе. Видя къде е селото? Нататък. Къде е селото? Ей тука. Ако си загубил селото в чест. Ще заключа в чест. Не яде за малко. Само да видя кое е в честа. Уи, В. Имам айрон броня. Кожа има... Да, вярно, аз намерих Бони намери редстоун. Това ще е следващия епизод на Майнкрафт. Ще се надявам да ми е хареса. Това за теб ли са? Добре. И продължаваме епизода на Майнкрафт. Имам 42 книги. What? Имам Diamond броня. Аз пък Diamond. Айрон, такова жилетка. Имам торч, ябълка, пиле, яйце, хляб. Това два крафтинг тейбъла. Това са стълби.
килим. И това. И това е всичкото, което трябваше да оставим в честа. Благодаря. Опа. Така. Не може. Имам 64 емералда, 64 диаманта, 64 айрон и лапис. 2 стека лапис. Го губиш. Сама съм виждам. Предния път, като играх с едно момче, ми взе всичкото XP. Не се възикам, взимам всичкото XP. Викам, има сте вън като някакъв вампир за стените. Никой никой. Предния път, като играх, убих него и после той ме уби мене. После той ме уби мене и ми взе всичкото XP. Имах 380 XP. Имах 380 XP. Всичко ми беше енчантнато. И ми взе енчантно. О, силенче. Силендър. Ела ми. Няма да идиш. Бега. Убих там. След малко ще свършим и този епизод на Майнкрафт. Това ще е втория епизод. Това ще е поредицата на Майнкрафт. Майнкрафт Pocket Edition с приятели. И може да има и епизоди, които когато играя сам. Виж къде го закачах. Когато играя сам. Кравче, крава. Стой. Кравата избяга. Стой. Дай ми пожи. Къде си от? Не, селцето ми. Ето го. Намерих си селото. И продължаваме да вървим натам. Накъдето вървим. И бързуваме да се опита крипър. What? Направил съм си къщата точно плътна до другата къща. Качвам се горе за спа. Какво? Аз съм убил. Качвам се горе за спа. Ще припека месото. Какво? На 10-та минута клипът ще свършим. Аз ще го спрадя, защото вече много не се играе в момента. Лезли сме на заведение. И играем с пълно кощите, нямаме друго какво да правим. И затова това беше клипа. Надявам се да ви е харесал от поредицата играя с приятели. И понякога може да играе сам. И това ще е вторият край на епизод 2. Това ще бъде първият край на епизод 2. Чао! Косъм.